aqui a mesa riba. Davi încoștane. Как себе, Краси? Добре, само потикат. Дай се снимем, тук се спомня. Да фарим. Давай. Айде. Чакаме Миро само да дойде. Правихме други планове, ама като се обареха и тия двамата, че искат да идват и... Да. Правихме планове сега. Ето бензиностанциите тук. Roberto.
среща. Това е нашия остров. Отдалечаваме се. Ето ги, ето ги, виждаш ли ги?
Кажа, това е моята въдица. На нея сминихме примамката. Защото има от големия тун, да видим дали ще паним от червения. Ано да имаме късмет. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Дай ние въртим тук около тях. За жалост.